Бих искал да ви разкажа за какво означава Bytes и какво ние разбираме под термина Bytes, както и какво е характерното за байца. Значи, преди всичко, разликата между байца и боята е, че байца е прозрачен. Т.е. той прозира до такава степен, че жилите на дървото да могат да се виждат. Сега, когато имаме боя, тя образува плътен филм върху повърхността на дървото. В случая говорим за дърво. Иначе на метал или на която или друга повърхност. Байца, от своя страна, той не прави плътно покритие. Когато ползваме боя, няма никакво значение какво се случва на самата основа. Може да има някакви дефекти, самата основа може да е тъмна или може да е светла. Това, когато имаме плътна боя, това не оказва никакво влияние върху крайния резултат, защото боята прави плътен слой и покрива и скрива основата, която била обработена. От своя страна обаче байца, той взаимодейства с дървото и крайният резултат, който се получава, е симбиоза. Той е съвкупност от действието на байца и действието на дървото. Тоест дървото, основата е фактор в крайния резултат. Това е много важно да се разбира, особено когато се използват по-светли байцове или пастелните байцове, които са най-светлите. Пастелните цветове. При тях ролята на дървото, нейното допринасяне за крайния резултат е много силно. Ако имаме по-тъмни жили или по-светла беловина, това ще се отрази на крайния резултат. Съответно ще бъде по-тъмен, защото байца, бидейки прозиран, той ще позволи на дървото да определи част от крайния резултат. Това е едно от най-важните неща, които бих искал човек да разбира, когато подхожда към ползването на байц. Той трябва да има предвид, че основата играе основна роля в формирането на крайния визуален резултат на обработваната повърхност.